Здравейте на всички! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще ви покажа как да активирате функцията балончета в Messenger, ако случайно не ви е активна. Стандартно идва по този начин, а иначе може да получавате известия и така. Първото нещо, което трябва да контролираме преди да настроим известията в Messenger по този начин, е да влезнете в Google Play Store, сега напишете Messenger и контролирайте дали приложението е актуализирано до последна версия. Сега да се върнем на обратно и ще влезем в настройки. Тук в търсачката напишете приложение. Сега пак натиснете приложение. Тук горе натиснете на трите хоризонтални черти с лупата и напишете Messenger. Сега като ви се покаже, го отворете. Сега слезте надолу и трябва да контролираме една отметка, а именно показване отгоре. Тази отметка трябва да е включена, за да може да се показват съобщенията ви по този начин. Контролирайте, ако не е включена, я включете. Сега излезте от настройки и вече може да влезнем в Messenger, за да активираме още една функция. Тук натиснете на логото горе вляво, след което слизаме надолу и търсим функцията Chat Head и активираме тази отметка. Сега нека да излезнем и да изпробваме. Ще изпратя съобщение, за да видим как ще го получим. И както виждате, всичко е готово. Вече имате балончета като съобщение на вашия месенджер. Ако видеото ви е било полезно, не забравяй да поставиш лайк, последвай каналът ни и натисни кабанката, за да не пропускаш следващите видеа.